Добро утро, Инстаграм. Виждате колко съм подут, не съм се наспал добре, явно. В момента сме в лоби бара и ще закусим. Ето вижте каква гледка имаме навън. Красивия ни български Балкан. Много е яко. Смятам да хапна ето това сандвич на плоча. Понеже в цената на стаята това са закуските, които предлагат, и смятам да хапнем с моята жена сандвич на плоча. На обяд може да имаме нещо бъркани яйца с сирене и едно кафенце ще пием. Между другото, под секрет много изцапах чаршафите. Закуската дойде. Това са сандвич на плоча, хляб, шунка, кашкавал, яйце и домат. Това ще хапна и ще изпия кафенцето. Току-що изядох нещата и с Ивелинка направихме една приблизителна сметка какви калории сме приели, и според нас това, което изядохме, беше около 500 калории. 35 грама протеин, 33 въглехидрат излиза и 26 мазнини, които според мен са доста близко до истината. Така можете да ядете и навън и да си смятате храната. Ето това е какво се вижда от хотела. Доста е яко и изпече, беше гадно времето, но е много красиво. Ето това е и самия хотел. Доста е як. Ние сме в къде ме е пръста тази стая? Ей там. Това тук май е бъдещата ни къща. В момента сме в... Какво беше? Строиш? Да, още я строим. Точно до язовира. Слизаме тук по една пътечка към язовира. Много е яко, наистина. И припича от време на време и се чувствам наистина зареден. Тук има катинар, но вижте, точно на брега на язовира си има нещо като мини къщичка с печка, масичка. Може там да хапваш и да си гледаш. Подарих и ето това лаленце, което намерихме тук сред природата. Много е красиво. Ето. И мирише много добре. Да, за най-красивата жена. Едно кученце. Сладър. Сега ще си почиваме малко и искам да ви обявя, че смятам да направим един лайв Q&A с мен и Ивелина в около 3-4, като си пием кафето. Ще го пусна тук в Instagram, така че ако искате, навъртайте се наоколо, за да питате каквото ви интересува относно състезание, хранене, тренировки, всичко. Дойде време да обядваме и сега излизаме от стаята. Мислехме да си поръчаме рум сервис, но решихме да отидем и да хапнем в ресторанта, като за разнообразие, а ще ползваме по-късно рум сервиса. Хора, погледнете тук, че с новата питка е 50 стотинки. Аз в Lidl ли съм, в Kaufland. Тук е адски ефтино, вкусно. И ще ви покажа сега какво съм си харесал. Няма да е срам, в никакъв случай. Сега ще ви покажа какво си поръчах. Поръчах си ето тази салата, червено и бяло, печени пиперки, натушено сирене, катък, орехи, чесън, сос Сребърно езеро. Това е място, където сме, и Макдоналдс. Също така за основно си поръчах пилешки джоб с моцарела, пармезан и аспержи, пилешко филе с моцарела, пармезанова коричка, аспержи, чери домати и босиликово песто.
Като идеята ми с тази поръчка е да се набавя поне достатъчно протеин, също така доста зеленчуци и като цяло гледам да нямам много въглехидрати, защото ако ям да бъдат от нещо по-готино, нещо сладко, примерно. Затова не съм споръчал нещо ризово или картофено, има адски много неща, 100% ще са вкусни, както питките с нощ пробвах, питките беше много добре. Евентуално вечерта може нещо, но сега не искам. Ето да видим салатата, ето така изглежда. Харесваме, сега ще я опитам. По принцип, Ивелина, когато си поръчва нещо на някое заведение, доста често става разочарована и затова напоследък взима това, което аз се взимам, защото аз винаги правя уникален избор. Но този път я посъветвах да я рискува и тя се взе пилешко с зеленчуци, което изглежда доста добре. 100% ще е много вкусно. Между другото, аз почти изядох салатата и понеже с нощи вечеряхме тук и това ми е второто хранене в този ресторант и наистина мога да ви кажа, че готвят много добре, защото на мен много ме харесва. Хора, пристигна и моята порция, сега ще я покажа, изглежда уникално, мирише уникално, да я вкуся. Чери доматки, аспержи, пилешки джоб. Това тук беше пилешки джоб с пармезанова коричка и мисля, че беше песто сос. Това беше цялото. Почвам. Поръчахме си десерт и това е трошко. Да ви запозная, това е бисквитена торта. Изглежда уникално. Почваме. Лек апдейт на ситуацията. Часът е 5:30, мисля. И сега ще ядем останките от вчера. Плюс ще си поръчаме и нуга сладолед, ядки и малини. Сега ще ви покажа десерта. А преди това ще хапнем пицата, малко хвастъчно масло и други такива неща. След толкова хвалене трябва да има и минуси. Този десерт не беше точно това, което очаквахме и честно казано шоколадовото суфле повече ни хареса, но ние обичаме много шоколад. Здравейте, Инстаграм! Добър вечер! Отиваме да вечеряме и току-що гледахме клипа, влога на Стан за състезанието, така че влезте в неговия YouTube канал на Станислав Чакъров и го вижте и вие. Поръчахме си две салати, едната лека, другата оранжева. Тежко. Ще ги видите след малко. Поръчахме си и пилешки. Да. Кашкавал, пане на хапки и сирене пане на хапки. Мешана стара повече. И после ще споръчаме и някакъв десерт. Когато пристигнат нещата, ще ви ги покажем. Ето ги, салатите пристигнаха. Тази мисля, че беше леката. Ябълка, моркови, лимон и мед. А тази е моркови, орехи и портокал. Ето ги и кашкавал и сиренцата пане хапки. От доста време не съм ял пържено, като се замисля, за хапна. За моментите, когато искаш да опиташ нещо различно от менюто, казваш се стига с тези домати, краставици, всеки ден ги ям. И си поръчаш две салати, лека, тежко, там всяки такива. И общо взето ядеш само моркови. Че да, аз казвам на Ивелина да не съжалява, че сме яли общо взето 1 кг моркови. Сега ще оценим доматите повече. Кръстваш се. Викаме, нали, нещо, витамини, това, минерали, малко плодове, зеленчуци и общо ядохме моркови, после, що са ми такива ръцете. От морковите. Като си поръчвахме смешена скара, но ни казаха, че ще се забави. И след като изядохме морковете, искахме да се вземем още нещо, но ни отказаха.
Мислехме да вземем пиле жулиени за двама, но то било доста и затова изчакахме мешаната скара да видим какво представлява и тогава да преценим дали да се вземем жулиени за двама. И току-що пристигна мешаната скара и тя е толкова голяма. Това е пръста ми. Тя е колкото пръста ми, почти виждате ли? Ще се речерано супер За кой по-напред е? голяма. Вече преминаваме към десерта. Това е крем карамел с сладолед. Ивелинка се взе шоколадово суфле с топка сладолед и лично аз поръчах и аз суфле. Сега ще го изчакаме него и това ще бъде. Хора, това шоколадово суфле е толкова яко, че им прощавам за морковете. Честно. Вече сме в стаята. Наядохме се. Тежко ни е. И така смятам да приключа седмия ден от пик уика ми.